Xperia Z5 е новият почти флагман на Sony. Казвам почти, защото имаме и Z5 Premium, който наистина успя да ни впечатли със страхотните си характеристики, като например 4K дисплеят му. Но обикновеният Z5 всъщност не е чак толкова обикновен и спокойно можем да го наречем почти флагман. В това видеоревю екипът на DigitalBG ще разгледа с какво той успя да се измени спрямо предшествениците си и какви обновления японският бранд е приложил при дизайнът на смартфона. Да, дизайнът. Нека започнем от него. Тук обновлението от страна на Sony е сериозно. Спомням си момента, когато за първи път през февруари 2013 година в ръцете ми попадна Xperia Z. Нека си го припомним и акцентираме върху една от характерните черти в дизайна му. След първият Xperia Z, във всяко следващо поколение присъстваше характерният гланциран стъклен заден капак и Omnibalance дизайн. До днес, при Xperia Z5 материалът е заменен от Frosted Glass, който дори наподобява пластика, а дизайнът вече се казва Sense of Unity. Много хора използват тези две наименования, но дали знаят какво се крие зад тях? Ние от DigitalBG ще отделим няколко секунди и ще ви обясним. Накратко, Omnibalance е симетрия и хармония, при която устройството трябва да е с правилна форма и да е еднакво красиво, погледнато от всички страни. Официално Xperia Z5 е първият смартфон от Sense of Unity серията на Sony, но реално първите промени към нея наблюдаваме още при Xperia Z3. Погледнете първите три поколения. Приликата е видима и изведнъж четвъртото. При него се забелязва промяна, която при шестото е дефинирана като Sense of Unity. При него изчезва вътрешната рамка на периферията, която вече е с обтекаема форма. Също погледнете ъглите. Те са отделни части, които всъщност имат своята функционална цел. При падане върху тях, те поемат силата на удара. Това ни подсказва да си зададем въпроса: какво печелим и какво губим от това решение на Sony за радикална промяна в дизайна? Определено гланцираното стъкло изглеждаше доста по-премиум, а и усещането в ръката ни също беше по-приятно със своята студенина. До тук с минусите. Ако и вие се сещате за още някой, можете да ни пишете. Същото се отнася и за плюсовете на Frosted Glass спрямо типичното стъкло. Ние отчитаме, че то е много по-малко капризно като поддръжка, цапа се по-малко и следи от дръскотини по него не личат толкова много след време. Най-голямото преимущество, поне за мен, е свързано с здравината на корпуса. Тази гледка, позната ли ви е? При изпускане предишните стъклени поколения на Xperia Z в 50% от случаите нараняваха дисплея ви, в 40 гърба, а в едва 10 телефона пада върху периферната си част. При Xperia Z5 се лишавате частично от това неудобство. Гърбът няма шанс да се напука при удар. Една грижа по-малко. Да се върнем за секунда на съпоставящият 6-те поколения на Sony Xperia Z кадър. Z5 е първият, при който активиращият бутон не е кръгъл. Тази промяна се дължи основно на изменената му функционалност. В него е скрит фингърпринт, четецът на пръстови отпечатъци, който при всички други конкурентни модели смартфони е вграден в дисплея или хом бутона под него. В лицевата част на Sony Xperia Z5 няма никакви физически бутони. Те са виртуална част от дисплея му, който е абсолютно идентичен с този на Sony Xperia Z2, Z3 и Z3+. 5,2 инча диагонал с Full HD резолюция 1920x1080. Тук ще отбележим нещо интересно. Между тези 4 модела, освен при размера на екрана, няма почти никаква промяна в размера на корпуса. Все същите рамки и същото тяло. За съжаление, при Sony не наблюдаваме тенденция да се намалява корпуса за сметка на увеличаването на дисплея. При хардуера на новия Sony Xperia Z5 също промяна спрямо Z3+ не се наблюдава. Това обаче има своето логично обяснение. Sony Xperia Z3+ ви показахме премиерно в средата на юли тази година. От тогава са минали малко повече от 3 месеца. Съвсем нормално е при хардуера на смартфона да няма чак толкова съществена промяна. Още повече, че Snapdragon 810 е достатъчно добро CPU, което съчетава два 4-ядрени Cortex A53 и Cortex A57 процесора с тактова частота 1,5 и 2 ГГц. В комбинация с 3 ГБ RAM памет и графичен процесор Adreno 430, смартфонът се справи отлично с задачите, които му поставихме. Единствената разлика между Z3+ и Z5 е при паметта, и то не при вградената.
Тя и в двата случая е 32 гигабайта. Чрез microSD можете да добавите при новият модел цели 200 гигабайта памет. Като капацитет на батерията Z5 има литий-ион с 2900 мАч заряд. Това са с 30 мАч по-малко спрямо Xperia Z3 Plus. Като време за работа обаче, новият модел има една идея по-дълго време за разговори. Очаквайте съвсем скоро отделно видеоревю, в което ще споделим с вас преките си впечатления и резултати от проведените от нас тестове при камерите на Sony Xperia Z5 и Z5 Compact.